не е пропускал минута до момента през сезона. Всъщност, Илиян Илиев, Даниел Стенс, който можем да кажем, че вече разполага с пълния си състав, или поне почти пълния. И самият той каза, преди този добой, че има състав и широчина, с която да променя състава си спрямо двубойте. Какво се опитва да промени конкретно с тази денесторка? Ами, много не е познат вече този отбор, начина игра. Те се обиграва вече от доста време този отбор. Илиян ги познаваш вече и това, което казваш ти, вярно е. Те вече имат крила, които може да ги сменят постоянно, да създаде конкуренция в титулярен състав. Вече отбора си знае и прави това, което Илиян иска. Да внимавате, че нали, след този матч, който две равенства, а те и знае, че сега си получава голяма вратичка да изпреварят ЦСКА за второ място след загубата на ЦСКА. И те, това е целта, защото мисля, че и матчове, които те имат, са, не са лесни, но може би са по-лесно, колкото на ЦСКА. И много е важно за тях да довърши сега поне тройката Черноморие, допреди да влиза плейофите. Като гледаме полузащитата на Черноморе, ако позволиш, бореца Васил Панайотов, испанеца Павло Гарсия, казвам заради начина, по който би могъл той да задържа, да разиграва топката, и всъщност много нестандартния Мазир Сола, как би определил ти тази тройка? Преди малко беше Иса, ще да ти кажа, но... Атанас Илиев. Илиев е Илиев, който започва, да. Аз мисля, че това са матчи, в които най-много използват тези състезатели. Тази тройка по средата е много интересна, защото Пабло си връщат от... Не, мисля, че минали матч си връщал. Си познават доста добре. Просто облик на отбора се вижда, и това, което само, нали, си повтаря, е, че това е голям шанс на Черноморе да се отиде в второто място. Но тук вече и Пашеко виждам, че е в ляво. Е доста интересен състезател за мен. Мисля, че е Пашеко. Не е Калкан. Калкан, прощавай. И е интересен румънеца да го видим в лявата страна. Но да види как ще се справи срещу един отбор, който се прибира доста и се опита на контратаки да изненада Черноморе. Само за да допълня твоите думи, крилата, ако ги изкараме от уравнението, всички други деветима души са много добре познати на Черноморе, на Тича, на Илиян Илиев и така нататък. Поглед вече и към тима на Локомотив София, за да видим как Данило Дончич ще направи стабилната защита с преход, с което загатна, че това е качеството, с което най-силно би могъл и най-ярко би могъл да удари Черноморе днес. Точно това ли ни показва днес Данило Дончич, защото на терена е МАИ, а не е Димитър Митков. Той иска преход. Това търси. Това е, което се пише по пресата, че вече момчето, което каза, че има добра визитка, аз, нали, за съжаление, успях да гледа последния матч, който мисля, че той Влезе. И гарантирам, че дано, е доста бързо. Дано да има потенциал. От тук, както виждам, и така, той може да се защава по два начина, или с една тройка, или една четворка, това ще го направи. И когато играеш с петица, е добре, че при тези много бързи състезатели, които играе по фланга, той винаги има един човек, който може да подсигури крилото. Но от тук е интересно, че когато вече играе петица срещу тима, има двама, които си остават сами там. А Черноморе се справя много добре през вертикална игра също. През Илиев, който задържа топка, между Сола и Панайотов, който постоянно се качват. Това е проблем е между тази петиция, тази тройка, как и ще противодейства отбора на Локомотив София в празни пространства между линиите. Димитър Митков има едно страхотно свойство. Това е битката във въздуха. Може и да вкарва топката с глава, но може и да я разпределя с глава. Предвид факта, че от другата страна обаче са Живко Атанасов и Владко Друбаров, защо Данил Дончич се отказва от Димитър Митков титуляр? Ми той се е казал, че той се опита да изненада Черноморе през контратака. Хейм Франс е бърз, хейм момчето Май има бързина и се опита през контратака да ги изненада. Но контратака се не си прави само с един-двамата, трябва да има и
и това, и помощ, който идва отзад. Но това са и стратегия на Лок София, което той е останал ясно, че отиват, може би и една точка са доволни от това, което може да се случи да печелят. Александър Любенов и Бабакар Гая отново не са на разположение, а на загявката Кардос се е контузил, така че Лука Иванов влиза в